Моята тема днес е душевния комфорт през погледа на Питагор. Сигурно всеки от вас има определение за криза на средната възраст. Аз ще ви дам още едно. Това е да се изкачиш на последното стъпало на твоята стълба и да установиш, че те е облегната на погрешната стена. Ами сега? 40-те години в живота на една жена са особена възраст. Една приятелка стана баба, а пък друга майка. Да, и тогава се задава въпроса: ами сега? Верно е, че някои прибягват до второто, когато стават майки, в стремежа си да запълнят празнината в живота си и да се чувстват полезни за някого, да се грижат за някого. Това в тениса се нарича къса топка. Тоест, коментаторите го наричат още паник шот. Или това е това, което правиш, когато не знаеш какво друго да направиш. Аз преминах през този импулс в живота си много езуитски. Взех се едно лично кофе. Верно е, получавах любов, котешка и безусловна. Безусловна беше само до някое време. След това стана условна. И условието беше храната. Други, като се изправят пред тази житейска ситуация, с липсата на душевен комфорт, тръгват по пътя на духовното развитие. Аз, разбира се, не подминах и това решение. Тук задълбах една идея повече, отколкото с идеята с грижата. И тръгнах по семинари в търсене на себе си. Намирах се, пак се губих, пак се търсих, пак се намирах. И даже в един момент имах чувството, че ще намеря и призванието си. Ей там, затъгъл. И всичко е измамно. А моите 40 години посрещнах като щастливо безработно. Тъкмо преди 2 месеца бях скочила от корпоративната въртележка, при това в движение и при това без видими травми. И имах всичкото време на света да намеря призванието си. Което, между другото, се оказа като онези изпитни задачи за зрелостници, които имат малка грешка в условието и което практически ги прави нерешими. Обаче забележете смешната част. Много от зрелостниците намират решение на тази задача, при това стигат до различни отговори. И знаете ли защо? Защото по презумпция приемат, че задачата има решение. Някъде по това време, с любезната подкрепа, поддръжка и съдействие на коучи Рали, аз измислих формулата на моя душевен комфорт. Тя гласи следното. Признание на квадрат плюс удовлетворение на квадрат е равно на душевен комфорт на квадрат. Браво! Браво! Като човечето от минута е много. Тоест, какво имах предвид? Признание е това, което очаквах от външния свят. Тоест, външния свят да е доволен от мен. Удовлетворение, това е аз да съм доволна от себе си. И в крайна сметка това трябваше да са съставните части на моя душевен комфорт. И за да съм още по-последователна, съставих следната координатна система. Така, в абсцисата е моето удовлетворение, координатата е моето признание. Когато и признанието и удовлетворението бяха положителни величини, т.е. имах и от двете, аз имах душевен комфорт. Когато имах признание и нямах удовлетворение, тогава имах ниска самооценка. Когато и двете бяха отрицателна величина, т.е. нямах нито признание, нито удовлетворение, това нарекох душевен дисбаланс. А когато само аз бях доволна от себе си, а светът не, това нарекох непокизъм. Браво! Така, и за да успокоя, и за да ви успокоя, за тези, които считат, че моят мозък е прекалено логически и математически, бързам да кажа, че отскоро вземам уроци по пиано.
има всички шансове да развие и дясното полукълбо на мозъка. Пак браво! Пак браво! Така, но да се върнем на формула. В един момент осъзнах, че аз изначално съм си поставила капан в собствената ми формула за душевния комфорт. Някой нарича това самосаботаж. Каква беше грешката ми? Признанието е външен фактор. Т.е. аз очаквам това да дойде отвън. Удовлетворението е вътрешен фактор. Това е начинът, по който аз се чувствам. И аз исках сбора на двете величини да дава вътрешно състояние. Това е като да събираш ябълки и круши да очакваш да получиш сливи. Абсолютно невъзможно. И втора грешка си бях заложила за по-сигурната, не да преодолея първата. И тя беше, че аз обвързвах моят душевен комфорт с правенето. И признанието, и удовлетворението идваха вследствие на това какво правя. И очаквах съответните реакции. Грешка! Грешка! Браво! Така, продължаваме по-нататък. Някъде в един момент, само да не пропусна да ви кажа, като говорим за обратната връзка, която очаквах и за признанието, искам да сме наясно. Под обратна връзка разбирам аплаузи и само аплаузи. Нищо друго не се приема. Защото, нали разберете, аз съм перфектна и по презумпция правя само перфектни неща. Обаче това е за часа за напреднали, така че предмет на друга тема. Благодаря. Някъде... За самооценка. Някъде в един момент осъзнах, че греша изначално в начина, по който си поставям формулировка. Искаме се да кажа, че беше в момент на медитация, когато съм получила някакво просветление свише. Но всъщност беше много прозаично. При подготовката на тази презентация стигнах до извода, че удовлетворението не зависи от това какво правя, а от човека, който съм. И ако проектираме, това би изглеждало така. Това, което съм или вярвам, че съм, определя това, което правя. А това, което правя, определя това, което имам. Толкова е просто. И за да бъда още по-конкретна, ще го обясня с две думи. Това, което съм, е начинът, по който се чувствам. Това са моите вярвания и ценности. И това е моето ниво на осъзнатост. Кой съм аз? Всичко това определя какво правя. Какви решения вземам, как определям времето си и как взаимодействам с останалите. И всичко това дава резултат, т.е. какво имам. И ако трябва да проектирам това в професионалния живот, би звучало така. Удовлетворението не зависи от това какво правя, а от човека, който ставам, когато правя това нещо. Ще го кажа пак. Удовлетворението не е функция на това, което правя, а на човека, в който се превръщам, когато правя това нещо. И за да съм предвидимо последователна, съставих следната формула. Съм на квадрат е равно на душевен комфорт на квадрат. Тоест, да кажа с други думи, когато човек живее в същността си, той е в своя баланс, има душевен комфорт и хармония. Благодаря ви. Браво има. Браво! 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 Браво!